Чакай без. Всъщност, да. Здравейте, приятели! Днес ще играем. Ние сме Гоши Матроши. И това е гейминг канала ни. Гоши Матроши гейминг зона. Абонирайте се и оставете лайк на това видео. Абонирайте се и за нормалния Гоши Матроши, разбира се. Но новия канал. За да не изпускате другите видеа. Днес ще играем ето тази игра. Така че сега я отваряме и нека да видим какво има. Така, както виждате, има плей. Ние ще го обърнем ето така. Се вижда. И сега ще разваляме планетата Земя. Коментирайте в коментарите коя друга планета искате, защото съм отключил много планети. А сега, Делю, какво искаш да я направим? Искам да смажа с лазер. Къде? Ето го лазера. Искам с... Ей този. Ей това. Как? С плазмата? Можеш и друга планета, тази е по-силна. Как ти ще почваш? Искам да ти покажа ето това. Искам само да ти покажа ето това. То не се задържа, само да го се иска. Какво ще кажете? Ти разполови планетата Земя, бачо. Я, това е България. Можем да я защитим. Така, отиваме при защитата, приятели. И сега намираме България, сега е в Европа. Ето я България, приятели. Сега нека да я защитим. Това е България. Ето я. Това не е България? Да. Можем да сложим протектор. Слагай. Окей. Ето, приятели. Вече България е защитена. Нека Да пробваме да не може да го издържа. Супер. Издържи го. Окей. Издържа го. Айде да намерим Нигерия. Не, нямаше го, аз не съм расистка. Приятели, Какво ти кафявото, искам да се махне! Това! Докато Делян пуска бомби навсякъде, вие можете да напишете в коментарите на каква игра искате да играем, понеже сега стартираме гейминг канала. Иначе можете да се абонирате и за главния канал. Горе направо го има в описанието. Махни се! Сега сме в училище, но иначе... Я може аз да пробвам. Това не е от най-силните. Приятели, искам аз да пробвам. Сега виж какво ще направя. Така... Някой пускаше! Ама ти си унищожил България. Не знам. Ами тогава това... Искам да ти покажа нещо, Делю. Ти знаеш ли за това? Чакай само да го намеря. Приятели, вижте какво ще направя. Само да го намеря. Вижте. И това е бомба и когато го... Африка. Не, няма да. То ние вече всичко унищожихме на Делю. Можем да видим планети. Може ли така да има други планети? Да, може да. Отиди при Марс. Добре. Приятели, хайде да ходим при Марс. Можем да отидем при Слънцето, Делю. Айде да отидем при Слънцето, приятели. Виждате ли Слънцето? Мисля, че ще замине цялата галактика. Ама то по принцип Слънцето е газово, така че вижте си е такова. Оправя се, виж. Когато стреляте на Земята, трябва далече да стреляте към Слънцето. Далече, не за това да се близо до това. Когато стреляте на Земята, трябва да стреляте далече. Приятели, сега много бързо влизаме тук в дупката. Да се науча. Не! Да се науча. Не можах да ги завъртя. Значи, първо правим...
Какво направих? Искаш ли да ти пусна тази бомба? Ето я. Другото копче е Патаплин. What the fuck? Се опитам да отида вътре. Я измислих нещо. Приятели, вижте. Вижте сега. Ще направим много голяма дупка. Гледайте. Ето така, много голяма дупка. След това отиваме много бързо права. Влизаме, приятели. И чакаме да се затвори. Малко ще е трудно да го заобикаляме. Еми, направихме каквото може. Искам да пробвам някакво от оръжията. Искам да видя какво е това. Пуснах нещо. Пуснах две неща. Искаш ли? Какви са тези неща? Искате ли, приятели? Чай! Да видим какво Маси, става. ти знаеш, че когато отидеш на ATO и направиш ето това, виж. What? Какво направим, Радо? Виж. Нали знаеш това куче с бухалката? Да. Ей, сега съм хора. Деляна и сега ще Няма да идва Мейса. Добре. Тъча съм ми. Интересно ли е какво има тук? Я виж черна дупка. Да. Целта ни е да унищожим слънцето, просто трябва да останеш. Целта на това видео е да унищожим земята, вече го направихме слънцето. Не, земята не сме унищожили. Унищожихме. Добре, да сигурно да е останало едно нещо. Приятели, трябва да спираме само да унищожим слънцето. И опа! Ето това! Добре, хора, вече лево, приятели. това беше видеото. Айде, довиждане, абонирайте се за канала. Все от нас, чао!